ben mega yaptım. Kahve korkmuştuk bir tekli ben. Kötü yemez ya. Winzerin koyma tam. Görülüsü tam. Asi yuttuk ya vicdum ben. Evet tam. Днеска времето, пичове, е чук. Днеска е чук. Днеска точно е време. То сигурно в София умира да студата е. Тук съм по тениска ми е супер яко. Погледнете. Слънчево, готино и най-вече чисто. Ето, вижте колко е чисто тук. Един буклук няма на земята. Не като България. Един фас няма на земята, хора. Една запалка, нищо няма. Чисто. Излезнахме в Колков 2. Сега 4. До сега се чакахме влака, защото трябваше да се прикачваме. И колко спирих сме при кралицата? Три. Добре. А там какво има? Замък, някакви работи? Ще видиш. Има всякакви такива готини. Абе, но е, ако направим много стари времено. Много стари. Но сега ще видим. Буквално сме единствените хора в влака, бата. Абе, сигурно ли си, че Хари Потър не се блъсна е тук някъде в стената? Да, ясно. Точно така ми изглежда. Че след това ще влезна в водата ли? Да. И говори смешно. Ама откъде? И се смеят. Видя ли? Дай ми пуска някакви шигички. Някакви шигички. Ами, знаеш какво? Аз като се качих на една тоя фея. На ферито, да, на корабчето. И печагата казваше някакви факти. Обаче нарочно правиш шигички с тия факти и спуква по земя. Е, примерно, ама те са малко така не за пред камера. Давай, да, ръкажи. Ръкажи. Ими тук, примерно, кралицата Ака. Ма сериозно ли го каза това? Да! Обаче е забранено. А, забранено. Да, логично защо е забранено, да. Вика, ще обидиш кралицата, тя, понеже тя сигурно се събскрайбнала за канала ми и гледа всички неща. И какво? Това и в Самоков ги има същите. Не бе, няма ги храним, бе, за какво? Погледни колко са... Колко са дебели. Знаеш какво мислиш, че сега е време да се върнем назад във времето и да разкажем една много яка история, която ти не беше? Точно такива домашни са. Това е точно бургера, който би има в билата, същия бургер сос. Пет паунда за чикен бургер с... Просто пилеш кой айсберг. Да. Само че погледнете каква гледка имаме отзад. Това е... Супер уникалната гледка. Да. Сега е момент за история, пичове. Като говорим за гъски и папки и всякакви такива неща, лято направихме едно от най-яките ни приключения. Бяхме отишли на Камелот с Ивака, Коката, Яни. Язовир Искър, плувахме вътре супер якото, джетове, яхти, все едно си на море, но си близо до София, което е уникално. И е така от нищо Ивака ни каза, пичове, защото просто не останеме в нас, е така. Ако искате, ще отидаме там, ще хапнем скара и някакви такива работи. Беше много яко. Отидахме в селото му, настанихме се, оставихме си работи, след това отидохме до Самоков и Самоков се оказа един от най-яките градове, пичове. В смисъл, вижте с какви кадри става въпрос. И там имат лебеди, имат такива гъски, имат всякакви яки работи. Абе, много яко са го изпипали. Седнахме, пинахме, напазарувахме някакви работи, запалихме скарата, направихме си пилешко, свинско, наденички си направихме, супер яките неща, хапнахме. Да, и също така цъкахме на един супер ретро компютър, играхме на Doom, ето на този компютър беше мега якото. То въобще това е историката, в смисъл просто си направихме някакво фън трип, че се получи много як спомен, така от нищо. Бяхме отишли само да плуваме в язовира. Но в крайна сметка отирахме на селото на Ивака, направихме се скара, дядо му беше там. Беше подготвил някакви домашни неща, домашни напитки имаше, които бяха много добри. Нямам търпение за другото лято. Да, сега влизаме в шопинг центъра в Уинсдор. Отзад е замъка. Има туристи, даже някакви българи чухме. Абе, тук навсякъде има българи, човек. Българите са навсякъде. Много хора има, надявам се вътре да има някакви яки неща. Ама що видях някакви флексърчета азиат, сигурно има някакви яки работи. Бул?
Бате, аз му казах да ми паркира по-долу, не знам къде тръгна с колата този бат. Сега как ще се приварем? Ще трябва да го на шамара си взема колата. Каква са? Отивам и викам, аз съм тук за free sample фърч. Тя ми подава е така буца огромна и с някакви малки търгочинки. И аз така тръгвам към голямата буца. Не тая буца, аз опа, ето тази малката я, добре, чай! Пак имаше българи тук, що минаха един я вика, е, виж как го помня, бе, седно вчера съм бил тук. Да, видям! Бата, не мога вярвам, наистина тук съм от няколко дни, колко много българи съм видял. Тоест това е толкова мръсно. И те така, сега чакаме влака, обаче е неделя. Колко време ще чакаме? Един час. Ще чакаме един час с капания влак. Това е абсолютно несериозно. Все едно БДЖ, брата. Даже БДЖ по-често. Но така, да, беше много яко. Днеска видяхме с кралицата, пихме чай с нея, ядохме картофки, бургери, сладолетчета, видяхме българи. Там някакъв откачалник нещо вика. И така, това надявам се ви е харесало. И утре отиваме в центъра, утре отиваме, бат, утре са яките работи. В смисъл, това няма да обича утре сигурно, нали, това, което казвам, че утре ще ставим. Знаете, утре, демек понеделник отиваме, ще направим мега яките неща, отиваме в центъра, Бейп, Supreme, Off-White, всички тия яки работи, ако се кефите на Streetwear, задължително цъкнете към банката, защото отиваме там и ще бъдем мазал арчал. Ети Streetwear. На този час съм брак от мишите. Да. И накарам маската му да се облечи като него. Ти буквално също си някакво копия на мен, поли. И ти се облекла като мен, така че ай му.